Здравейте, бъклички! Добре. Няма да ви злакам. Знам, че сте големи. Здравейте, приятели! И това е откриването на нашия подкаст Българска буква. Днес няма да учим нищо, не се притеснявайте, не мисля, че някой учи първи учебен път, така че днес само ще си говорим. Идеята на днешния епизод е да си поговорим за подкаста, какво, що и как. Вероятно, все още не знаете дали да се интересувате изобщо какво се случва, затова ние ще ви споделим базовата информация. Какво е българска буква? Българска буква е мястото, където ще намерите просто и ясно всичко за български език и литература в училище. Знам, че може да е трудно, да е скучно, не всеки се интересува и поставя това на първо място, което е разбираемо, хора сте. И затова ние просто създаваме място, където да намирате нужната информация, понеже в училище не е нужно да разбирате всичко, да сте така наречените специалисти по всичкология, но все пак е хубаво да минете с добри оценки, понеже ще искате да се развивате в бъдеще, а ви трябва тези бележки, щете не щете. Така че да започваме. Какво е българска буква? Споделихме ви, но защо създадохме този подкаст? Този подкаст беше създаден от това, че наблюдавайки много житейски ситуации, забелязахме, че не винаги подготовката е на достатъчно високо ниво или не винаги всеки успява да намери своя подход в нея. Първо, средата в училище, понякога е трудно човек да се напасне, особено ако сте малко по-различни като характер или начин на възприятие. Другото нещо е, че методите на учене не винаги се напасват с вашите. Някои разбират по-лесно слушайки, някои имат нужда да запишат, някои имат нужда да гледат филм за това, някои имат нужда да слушат музика. Затова всичко това може да бъде изключително сложно. Затова и създаваме подкаст. Какво представляват епизодите, понеже ще забележите, че те ще са около 20 минути. Идеята е, че за малко време събираме най-важната информация, която може да ви потребва за тестове и ви я предоставяме без излишно. Без детайли, които може би няма никога да поискате да разберете. Какво друго ще има? Имахме въпроси от познати. Да, ще има информация за авторите, понеже ще бъдете шокирани колко много може да ви помогне това, че знаете малко повече от другите за този автор. Историята, това може да са добри препратки, ще забележите, ние ще ви научим как да създавате тези мисловни карти на връзки между различни факти, така че да можете да се подсещате, когато ви се падне въпрос на теста и изобщо да може да си улесните целият процес. Защото ученето не е само зубране, а то е да разберете. Ще бъде вечерно време, понеже някои хора са втора смяна, някои първа, 8 часа би трябвало всички да са у дома, ако не, нали, след тренировка вече да изслушат нещата. Има хобита, знаете. Заети сте през деня, имаме го предвид, затова е хубаво вечер. Като приказка за лека нощ. За кои класове ще бъде? Идеята ни е по принцип в момента мислим дали да бъде първо за 7-те класове или за 11-12 клас, които да се подготвят за идните изпити. Разбира се, не можем да публикуваме съдържанието за всички едновременно, затова ще видим всъщност кое е по-ангажиращо. Предполагаме, че към момент ще се фокусираме за зрелостниците, тъй като това може да бъде изключително напрягащо. В момента състоянието на учебната програма не е много хубаво и затова искаме да помогнем възможно най-много. Колкото е неприятно да звучи, в 7 клас имате време да си правите живота, докато зрелостниците трябва да ги спасяваме, така че трябва да ви пазим гърба. Сега, обещахме, че ще имаме въпроси и отговори. Не очаквахме в началото, че ще имаме много въпроси, затова и имаме едно на ум, че ще бъде по-кратко, но тук сме да отговорим на вашите въпроси. Това, което получихме от вас, беше от какъв тип ще се състои от отворен характер на изпитите. Може би сте имали предвид какви въпроси ще се паднат. Какви въпроси ще има? Най-вероятно да изразите теза, което е собствено мнение по даден въпрос, който сигурно е засяган от един от тематичните цикли, които срещате през тези 2 години. Другият тип отворени въпроси най-вероятно ще бъде да коментирате върху цитати от произведенията. Най-често, примерно, засегната е подобна тема за любовта в 2 произведения, но нейният портрет е характеризиран по различен начин, изграден, т.е. и вие трябва да направите сравнителна характеристика. Друг отворен въпрос може да бъде дадено ви мнение, вие трябва да го оспорите или да го подкрепите, теза и т.е. контриращи аргументи да предоставите. Друго може да бъде
да дадете примери за нещо. Много честа грешка е да дадете примери или цитати, понеже ако искат примери, вие дадете цитати, въпреки че правилно сте се изразили, това няма да бъде зачетено и отново с цитатите. Ако дадете примери, това пак няма да бъде зачетено, трябва да сте по-конкретни. Друго нещо на отворените въпроси като специфика е, че ако са прекалено верни, пак не са верни. Да, неприятно е, но е факт, че понякога трябва изрично да виждате какво се изисква от вас и въпреки, че знаете повече, да давате само това, което се изисква, понеже могат да сметнат, че едва ли не сте го научили, пак да се зачете като грешен отговор. Случва се, особено на изминалите матури. Това беше често срещан проблем при много от положилите изпита и беше наистина неприятно. Хората, въпреки че знаеха, бяха с анулирани точки по тези въпроси. Другия въпрос, който имаме, какви са примерни въпроси капани на тестови изпити? Това всъщност е именно един от въпросите, които ви показахме току-що. Друг капан са граматиките. Много хора не игнорират граматиките, мислейки, че литературата е единствено комплексен компонент. Не е така. Хората повече се излагат на собствената езикова част, защото мислим, че знаем всичко, защото сме българи, но не е така. Други примерни въпроси. Дават ви двама ученици. Единият твърди, че четенето е скучно, другият казва не. Вашата работа в задачата е всъщност да убедите ученика, че четенето е интересно. Може да бъде в 2 или 3 изречения. Това е вашата задача. Други въпроси могат да бъдат да дадете примери за това каква е ролята на природата, например в Градушка, и каква е нейната роля в други произведения, било то, например, Гробището на Сливница, новото гробище на Сливница всъщност. Вие там ще трябва да дадете всъщност какво се променя в начинът, по който използвам този образ. Разбира се, той е различен, затова изучавате различните видове произведения и тук всъщност това е вашата задача. Нашата цел е през оставащото време да ви подготвим да бъдете уверени и да вярвате в себе си. Защото най-важно е да вярвате, че можете да се справите добре. Не можете да си представите в колко случаи хората се провалят само защото не вярват в себе си. Друг въпрос, който може да възникне в един момент е какво всъщност ще правим. Някой ни попита, ама ние само ще учим ли? Хора, това не е учене. Ние си споделяме. Представете си, че аз съм вашата голяма сестра и ви давам tips and tricks как да оцелете в училище. Не, няма само да учим. Идеята за този подкаст е 3 седмици в месеца да си споделяме за произведенията, а всяка последна седмица от месеца да имаме Q&A сесия, в която да споделяме допълнително за това как да оживеем през матурите. Може да бъде трудно, знам това, затова съм и тук. Току-що получихме още един въпрос. Приятели, имаш късмет. Все още сме на живо, така че да. Въпросът, който получихме какъв е, ще има ли епизоди свързани с книжовни правила и норми? Всъщност ще има. Защо? Защото наскоро се случи лично с мен, имах изпит и знаейки определени правила, пиша си нещата и получавам по-ниска оценка. Отивам, консултирам се с специалиста, по който беше този изпит, при който, и питам, какво не е наред. Сигурно няколко часа сме спорили, звъняхме на други специалисти и какво излезе, че аз познавам по-старите норми, а този човек познава по-новите. Трябва, за жалост, да имаме предвид кои са новите, защото върху тях ще ви изпитват и в такива ситуации трябва да сме добре запознати как се променя езикът, какви думи влизат и излизат от употреба, кои привички всъщност повлияват на сегашната реч, понеже ще забележите, че различно как ви говори един от предишното поколение, различно как ви говори някой по телевизията в момента. Дали е по-добре? Не можем да гарантираме, но трябва да се съобразим с настоящето. Така че да, ще обърнем внимание със сигурност на това как да се изразяваме, така че да не рискуваме точки, само защото ние сме информирани по един начин, а той по друг. Затова със сигурност отговорът е да. А сега, преди да приключим с епизода, понеже обещахме, че днес само откриване и няма да ви задържаме дълго, искахме просто да споделим нещо.
Този подкаст не е създаден от професионалисти, които са завършили няколко висши в областта на тази наука. Аз сме просто хора, които решиха да споделят това, което имат като познания, опита, любовта към книгите и заобщо българската култура, било то език, литература, привички, обичаи и т.н. Със сигурност не съм идеална като човек. Някои ще намерят сигурно грешки, слушайки ме. Може би някои празнини. Това е напълно нормално, човек съм. Но просто реших, че искам да споделя това с тези, които биха намерили това като полезен ресурс. Не знам дали някои хора осъзнават, но има хора, които нямат ресурсите да инвестират в уроци, нямат ресурсите да инвестират в профилиране към науката, нямат възможността да купуват допълнителни помагала и било то други ресурси под каквато да било форма. Тук просто се крепим идеята за подкаста върху това, че сме хора и трябва да споделяме. Живеем в общество, в което мислим, че колкото повече сме инвестирали в нещо толкова по-специално то, а просто идеята, особено за държава като България, балкански народ, това е културата. Част от културата да споделят хората от останалостта, както се казва, приказки, познания, опит. Това е да споделиш, да бъдеш човек. Затова тук сме хора, тук сме български буквички, защото ние ще създадем бъдещето един ден. Както на нас ни казват, вие сте бъдещето, ние така ще кажем своите деца. Но за да може те да бъдат бъдещето, ние трябва да им дадем настоящето за тях. Затова надявам се да ви хареса подкаста. Добре дошли сте да поканите и други хора. Просто се надяваме да се прекарваме ни хубави 15-20 минути всеки петък и да продължаваме напред. А сега е време да ви казваме до скоро, защото ще се видим следващия петък по същото време, за да си поговорим за първото произведение от 11 клас, а именно Железният светилник. До скоро, буквички!